си водиме ние, нали, просто така си, просто навсякъде е така е църквата, не навсякъде, но много църкви. Вярвам само, че има много различни църкви, за които не знаем, които правят наистина ученици, които наистина се развиват, които хората са успешни, благословени, силни. Има такива църкви, ние не знаем просто за тях. Има, повярвайте, чувам напоследък за много такива църкви, чета за такива църкви, има. Просто ние не ги знаем. Знаем за стандартните църкви, които в неделята си там, яката проповед и живота ти какво? Se промени малко, не се промени. Нещо тъкмо тръгне, пак след това пак остане на същото място. Тъкмо малко така се изправиш след някой друг ден, пак се озовал на същото старо място. Мене лично ми писна от такъв тип събрания, от такава църква, от такива църкви. Мене лично ми писна, честно казвам. Не знам, писам аз да съм такъв човек. Не знам. На вас не знам дали ви е писано. Не ми писна да съм човек, просто неделен християнин. Яка неделна служба. И какво става само, че в понеделник, вторник, сряда, четвъртък, петък, събота в живота ти, какво става? Къде Исус там? В семейството ти, с децата ти, в работата ти, в взаимоотношенията с всеки един човек. Исус ли е центъра? Много рядко. Не знам вие какво ще кажете за мен, аз мога да ви кажа само, че много рядко, във всеки един от нашите животи, Исус е центъра. Понеже църквата е маргинализирана, тя е неделната служба. Тя е някакви, дори да правим някакви клетъчни групи, те пак са отучени срядите нещо да стане. Няма истински взаимоотношения, няма просто свобода, няма просто, без някой да те накара да се молиш за друг, ти да се молиш за някой човек от църква, да чуеш буквално Господа да ти каже, без да другия да ти каже, този човек има нужда да се моли за него, който е част от църква, ти да го чуеш, започнеш да се молиш за него. Това са истински духовни взаимоотношения. А не просто, нали, за нас това е неделите, службицата, клетки в сряда, ако имаме, там като такова за алкохолици и наркомани, такова събираме в кръг и всеки си споделя какво знае, какво не знае. И това е. Не знам, вас ви харесва ли такава църква? Аз не съм удовлетворен. Лично аз съм супер неудовлетворен от това нещо. Просто си споделяме. Окей, те неща са важни. Но това за мен не е църква. Грам няма нищо общо с истинска църква. Истинска църква, всеки един да живее, нали, Исус, както се вика. Всеки един център на живота му е Исус. Всеки един има тези взаимоотношения, те са органични с хората. Нали, просто защото трябва в срядите да се виждаме. Нали? Аз не вярвам, че хората идват, защото трябва. Не знам от вас в срядите, не знам повечето си вярвам, че защото искат. Но все пак, нали, всичко става някакси формално. Формално. Аз не говоря си пием постоянно кафето и си пиеме бирите. Просто имаш и тези духовни взаимоотношения, да чуеш от Господа, да имаш това сърце за хората и да чуеш от Господа, че този човек е в проблем, без дори човека да ти е калче. Имаш ли това сърце за хората? Понеже ако го нямаш, искам ти кажа, че ти си в проблем. Да? Понеже за мен това е християнството. Какво пише? Обичайте Господа и ближния си и всичко друго няма проблеми. Дори да не изпълняваш нищо друго. Ако обичаш Господа и ближния си, всичко друго губи смисъл. Колко си успешен, колко си едикъв си, колко си в призива, колко си велик, колко не си. Всичко губи смисъл, ако ти изпълняваш тези две заповеди. Да обичаш Господа своя Бог и да обичаш ближния си както себе си. За себе си искаш да чуеш от Господа, нали? А за ближния си? Какво правим за ближния си? Или трябва той по някакъв начин, нали? Ние трябва да сме отворени. Не, че ближния трябва да си мълчи, той трябва да споделя, трябва да каже, когато е трудно, но има ли това сърце да чуем от Господа по някой път? Кажем, ела, аз знам, че има нещо трудно, ела поговорим, да поканим някой на кафе, когато наистина е тежък проблеми. Имаме сърце, говоря за сърце, а не за дела пак. Да правим още дела. Още, сега трябва да свобода, не кой, защото Господа иска или... Не говоря за това. Има сърце за всеки един от нас. Днеска много се изкефи, когато Боре го видях да помага на Славена. Честно ви казвам, страхотно ме изкефи. Човека, ти живее вече си в изток, нали? От изток се дигна и дойде помогне Славена да се изнесе. Това е страхотно. В смисъл, това е църква според мен, нали? Много е малко, нали? Нищо не е почти. Това е готино. Това е за мен
част от нещата, нали? Това е. Те искам просто да го спомена това. За мен трябва да има нов период в църквата. Това, което е до момента, не ми харесва. Аз не се харесвам. Как изглеждам в момента духовно в църквата, не знам, мен не ми харесва църквата, не ми харесва това, че сме маргинализирани, не ми харесва това, че всички очакваме нещо да се случи, никой нищо не предприема, никой не мисли. Значи, само аз ви кажа, как мога да предприемеш нещо, ако преди това да си го измислил? Какво ще е то? Говорихме за това да мислиш за неща, нали? Кой, като правиш бизнес, какво сега си кажеш? Утре почвам бизнес, така ли? Утре почвам бизнес. Не, чай, ти преди това си планувал, мислил над тези неща и след това почваш нещата. Ако така мислиш, сега ти штукне идея, ти кажеш утре почвам, ти си много зле човек. Трябва да се молиме за тебе. Ти не си в час изобщо живота. Ако така мислиш, нищо не може да излезе от тебе. Повярвай ми. Нали, всичко се планува. Исус го каза. Планувай, защото като започнеш нещо да не се окаже, че не мога да довършиш. Ако започнеш война, да не се окаже, че той има по-голяма армия от тебе да те смаже. Планувай преди това. Същото и с църква. Как мога да искаш да правиш нещо, преди това не си мислил за тези неща. Ако не си седял и си мислил, какво, как? Затова аз не съм доволен, нито от себе си, нито от църквата, не говоря за хора. Аз всеки трябва смисъл, аз съм доволен от себе си, смисъл не се чувствам осъден. Нали, не трябва да се съди малко колко сме зле. Нали, това е осъждение, което е много гадно между другото. Това е религиозно осъждение. Това се самобичуваш, но пък не може да си удовлетворен. Просто всичко е окей. Не, виж кое е добре и кое не е добре. Това, което е добре, благодари на Господа, че ти е дал благодат, понеже сам със сигурност нямаш да е добре. А това, което не е добре, започни да се покайваш и да мислиш как да ги оправим на тези неща, които не са добре. За мен това е. Това е за мен църквата в Перник. Искам нещо ново. Не знам какво. Не знам какво. Вярвам, че Бог ще ни даде планове, стратегии, идеи. Искам нещо ново да се случи с нас. Искам нещо да се запали, нещо да дойде, нещо да стане. И си мисля, че по стари начин няма да стане. Просто е така пак тук. Сряди, петъци, липсва живота. Дори клетки да направим и милиони да станат клетките, липсва живот. Живота в църквата. Църквата трябва да ти е живота, а не ходенето на служба и на клетка. Не ходенето на служба и на клетка прави църквата. Живота липсва от църквата. Когато твой живот не е съчетан с църквата от понеделник до понеделник, 168 часа в седмицата, не е съчетан с църквата, няма живот с църквата, то не протича. Ние сме посетители на църква. Просто само да сме малко по-модерни от православните. Ако животът ти не те е съчетан с църквата, действията, живота ти, взаимоотношенията, молитвата, всичко това, ако не е съчетано с църква, ние сме някакви просто посетители. Нищо не правим. Нищо. И 1000 дейности да си въвлечен, ти пак си посетител в тези 1000 дейности. Не дейностите те правят да си част от църквата. Живота ти, когато не си тука, когато си там на работата, когато си сам някъде, когато си там в проблемите, това те прави част от църквата. И затова си мисля, че може да опитаме нещо ново да направим. Не знам какво ще вярвам, че Бог ще ни даде стратегии. Затова аз искам, нали, тези идеи, в смисъл всеки да е свободен да мисли. Ако някой го интересува за тази църква, той би трябвало да мисли какво ще се случи в тази църква. И аз си мисля, че Бог иска нещо ново да направи в този град. Има достатъчно църкви, нали? Ако искате да ходите на служби в неделя, може да ходите в 50-ната. Тя е свободна и наистина може да ходите. Аз лично не ви съветвам, ако това ви е нататъка на някой да иска да остане, просто не знам какво ще правим, как ще ги правим, ще труден прехода, понеже аз няма да знам, но по-добре е да тръгнеш в нещо без да знаеш какво точно ще правиш, но знаеш, че е правилното нещо, такова да не тръгнеш. Нали? Затова някой път трябва да има грешки опити, докато не дойде правилното нещо, но трябва да го направиш, трябва да тръгнеш в нещата. Не може да седиш в старото и си мислиш, че ще има различни резултати. Трябва да започнем. Трябва да се промени живота ни. Трябва да има органична църква.
Просто така да станат тези отношения. Ти трябва да имаш взаимоотношения с хора. Трябва да си отчетен пред хора. Те трябва да има тези връзки. Отчетен, не говоря за да му изпяваш какво си правил на иска. Като на свещеник католически, да си кажеш там греховете. Отчетен живот. Да знаеш, че имаш приятели, с които, в смисъл отчетен, смисъл, че това означава, че те могат да ти помогнат, като си сгрешил, а не те осъдат. Отчетен живот, да знаеш, че ти си част от това тяло. Нали? И да знаеш, че не можеш да си правиш в понеделник каквото и да си искаш ти, понеже си част от тялото на Господа. Понеже аз мога, нали, някой тук мога да не те види, но Исус те вижда и ти си служил за вече си с тялото на Господа. Спомните си какво стана с Анания и Сапфира? Мисля ли, че нормални, обикновени хора ще бъдат убити заради това? Просто, че не са дали си пари. Мисля ли, че обикновени хора били убити? Не. Те бяха убити, понеже бяха част от тялото на Господа и бяха съдени, това ще се излъгали. Тоест, това означава, че в понеделник, ако си част от тялото, ти не би трябвало да си правиш каквото искаш и да действаш по начина, по който си мислиш и който си действал до сега, понеже ще дойде съд върху тебе. Може да дойде да те убие Господа, може да дойде съд, няма си благословен тогава. Може да искаш благословен и никога да не си благословен. Може да чакаш да неща и винаги да се провалят тези неща, понеже не действаш като част от тялото на Господа. Това не го мисля, но Бог мисли по този начин. Понеделник, вторник, с взаимоотношения с хора, взаимоотношения в работата, взаимоотношения с шефовете ти, с работодателите, с подчинените ти, взаимоотношения в семейството ти, с децата ти, с майка, баща, с хората от работата, с магазинерката, не знам, магазинера в това. Ти си част от тялото и всичко, което правиш, подлежи на съд. Понеже ти си декларирал, че си част от тялото на Господа. След това да не си... Някой вика, спомням си, Павел пише, като взимат Господната вечеря, прообраз на заветите с Господа. Взимаш Господна вечеря, където си завет си с дома, ти не взимаш, пием днеска в някакъв на църква, си взимаш Господна вечеря, не, ти взимаш Господна вечеря само в дома, в където си завет с Господа и с дома. И какво пише Павел? Някои от вас са постоянно болни, постоянно немощни, постоянно нямат, понеже взимат Господна вечеря и правят каквото си искат. Разбирате ли, когато сме част от тялото на Господа, ние нямаме право да си правим каквото си искаме. Имаме всъщност право. Може да си правиш, Господ казва, при каквото искаш. Нали? Свободен си. Обаче ще имаш проклятие в живота. Обаче няма да се случат дадени неща в живота и не се питай защо, понеже ти не действаш според Словото на Господа. Ти си част от дома, Господ е дал Слово в този дом всяка неделя, излиза, да. Ти ако не действаш съразмерно с принципите, моралните принципи дори. Не говоря просто някакви въздушни принципи, моралните принципи, да не нараняваш хора, да си смирен, да